Продължаваме с водещата международна тема. Израелски дронове са атакували цели на територията на Иран. Медии в Техеран съобщават, че безпилотните машини са били неутрализирани от противовъздушната отбрана на страната. Ракети не са били включени в атаката. В района на град Исфахан, в централната част на Иран, са се чули три експлозии. Взривовете са в района на иранска военна база. Иранската държавна телевизия съобщава, че не са засегнати ядрени мощности. След безпрецедентната иранска атака по израелска територия в събота, Тел-Авив обяви, че ще отвърне на удара по начин и във време, което прецени. Днешното нападение съвпада с 85-я рожден ден на иранския духовен лидер Аятолах Али Хаменей. Официално потвърждение от Израел или от Иран към момента все още няма. Включваме сега Антуанета Николова, която ще ни разкаже повече за международните реакции към този час. Тони, здравей! Какво знаем към момента? Здравейте! До момента това, което прави впечатление, е колективното мълчание от страна на западните лидери. Това, което вчера се случи на европейската сцена, беше, че европейските лидери бяха готови и искаха да наложат малко повече санкции на производството на дронове на Иран. Но Европа е доста разделена в отношенията си към Израел по-скоро. И затова и дори дипломатическата служба днес получи сериозни обвинения в европейската преса за това, че не успяла да отреагира така бързо, както, например, Великобритания и Съединените щати, които още вчера обявиха тежки санкции. Самата атака, предполагам, че тъй като няма официални данни за къде и какво точно е ударено, говориме все още само за спекулации от една или друга страна, дали са 3 града, дали са 7 града, ще се въздържат да коментират за разлика от това, както направиха, когато Иран безпрецедентно и брутално, по думите на доста европейски лидери, удари територията с ракетни удари на Израел. Беше очаквано, че ще има някаква реакция. Това, което европейските лидери поне с нощи, когато бяха събрани заедно на една маса, призоваха е да се избегне ескалация на напрежението. Добре, Тони, продължаваме да коментираме този въпрос и в предаването след малко с професор Минчев. Преди да се разделим с теб, всъщност днес по план сценарий искахме да разговаряме за тази информация, която дойде, че Белгия и Чехия поискаха санкции за руска намеса на европейските избори. За какво става въпрос и как темата всъщност за възможно вмешателство от Кремъл в европейския вод застана също на дневен ред и се постави на масата? За какво става въпрос? Първо ще кажа, че според оценките за глобалните рискове тази година, дезинформацията и чуждестранното влияние, в случая се визира руското, е най-голямата заплаха в краткосрочен план, особено когато става въпрос за месец и половина преди европейските избори. Това е годината, в която над 60 държави ще гласуват, т.е. една трета от населението на планетата гласува и съответно дезинформацията и пропагандата, което е сравнително ефтин инструмент да се оказва влияние, се оказва много съществен фактор, на който се разчита. Всъщност, Чехия и Белгия поставиха едно такова искане, но европейските лидери с нощи се договориха да включат специален механизъм, който дори да наказва и да проследи всички опити за руска намеса, които да повлияят на мнението, на влиянието на изборите. Знаем, че руската дезинформация и пропагандна хибридна машина действа по много начини, не става въпрос само за фалшива информация, става въпрос за платени политици, става въпрос за съвсем сериозни целенасочени кампании, които целят да дестабилизират демократичния процес и най-вече да всеят напрежение и съмнение сред населението по отношение на демократичните правителства или на стойностите на Европейския съюз. Благодаря ти много за тази информация. Държим връзка с теб и по тези две теми. Разбира се, с акцент през днешния ден ще бъде водещата международна геополитическа новина, свързана с напрежението в Близкия изток. Да видим дали това мълчание колективно, хареса ми как го определи, колективно мълчание, всъщност ще придобие някакъв друг образ до края на днешния ден и ще видим първите